много станаха. И тук при мен е Божидарчето. Нали? Кажи здрасти, бе. Да, сега ще ме очикат Темерут. И ще правим нов епизод на Лов за нубове. И сега сме вече на PvP-то. Та-да! И аз съм тук отново. Не засядай така на пътя, да е. Хора, нещо ми бъгва мишката и ще я оправя и ще дойда. И пак сме тук. Чакайте да намеря фиксира име. Не ме би, бе! Сега как ще се угасне? Добре, че имам такова огнена защита. Ау! Стига, взимаш ми по половин сърце. Не! Така ли ще си игра? Добре. Опа! Не! Еп! Колотерорита, ще пукнеш! О, мага, бе! Виждаш ли къв науп е Божидарчето? Ей! Как ти се хмечва, човек? Сам веднага ми връщай айтем. Човек, аз знаеш колко малко взех. Ти избухна и само бутуши и Iron Man взех. Сега ще ми плеш на това. Ти е Фред си, бе. Нали ти ги дадох аз? Божидаре! Не, няма да... Добре. Край, напускам епизода. Хора, това скоро. О, мага, бе! Да го напускам ли? Rage quit! Да го напусна ли? Не знам, ти решаваш. Добре, решавам да спираме клипа. Аз няма го справя. Не, аз ще го спра. Не случайно съм хакерче. Хакерче, голямо хакерче. Да, аз съм хакер. Не мога да убиеш, какво хакерче ли си? Аз не съм с такъв хак. Чайте, сега ще ползваме само на Божидар меча. И ще бъдем голи. Хоп. Айде, Божидарче, ела на PvP-то, ще убия с твоя меч. Ела. И днешния нуб е Божидарчето. Това беше много кратък епизод на Лов за нубове. Днешния ни нуб беше Божидарчето. До скоро!